Здравейте, аз съм Колик и днес ще ви покажа как да си сложите мод на Майнкрафт. Нали, влизате в Google или направо в Minecraft Wiki. И тук пишете мод. И ви показва тази страница и нали, за 1.7.01 стават модовете на 1.7.2. Нали? И сега. Първото нещо, което е задължително да свалим е ModLoader. Да го отворим за всеки случай. И сега тук си търсиме мод. Тук е версията. А тук дали трябва онова, което го свалихме, ModLoader или не трябва. Сега аз искам да видя едно нещо. За палатки. Дали го има? Не. Като гледам тук го няма, значи ще потърся друго. И това. Не. Това. Значи аз сега ще взема това. Това може да слага факлите навсякъде и е за 1.7.2. Това е добре. Това не ни трябва. Това са едно. Значи това е добре. Катерички. Сега дали те ще могат? Не, те аудиомод. Добре, като и него трябва. Това вече се за катеричките. Тук трябва да изчакаме малко време. Това е аудиомод. Нали, е него Squirrels. За катерички. Отваряме. Сега следва другата част. Нали, Run или бутонът на Windows и R и нали ни се показва това и тук пишем %, app data процент и отваряме. Влизаме където ни е Minecraft, бини, тук имаме minecraft.jar. Го отваряме с WinRAR. Задължително. Сега. Първо ще е ModLoader. Маркираме тез и ги слагаме тук. Сега е аудиомод. Това ще трябва да го сложим. Кодекс. И тук го слагаме.
И сега е ред на катеричките. Да го намерим къде. Ето го моб. Моб, Squirrel зомби, Squirrel yellow. Тоест нещо майчи. Не ги знам, ама карай. И тук те ги слагаме, тези другите. Нали някой път и тук те има такова ресурс. Значи това е в точка Minecraft. И го намираме. Ресурс. Мод. Sound. Ето го. И го слагаме тук. И е хубаво това да го четем, ама... Да, и това... Да трием една папка наречена MetaInf. Ние сега я... нямаме, иначе... е хубаво да се и изтрие. Тя е тук тъй. Някъде седи и се трие. Задължително. И сега да видим дали ще стане. Тук имам и такава мини карта. Съм си взел. Сега къде е тази катеричка? Чакайте. Ето тъй на всяко същество има номер, тъй че по-лесно ще я намерим, ако ме питате мен. Там има нещо. Иначе така се инсталира мод и ако видя някъде тази катеричка, ще я снимам на снимка и ще я кача в някой клип. И това е от мен и довиждане и дано съм ви помогнал с инсталирането на ваш мод. Това е довиждане. Ето там те онова майче е катеричка. Ето го и този малък маник. Опаче. Над него ето. И над него има. И нали има... Звуците бяха, че като го ударим да се чуе нещо. Той се и чува и как ходи. Ехо, катеричка е. Ела да ти майнем главичката. Айде да я оставим да живеете с катеричка. Отново довиждане от мен, колеги. Дано съм ви помогнал как да си инсталирате ваш мод. Довиждане.